Дали е лудница, майко? Снимки, но ако не прави тук, е тук стената. Не, снимка ще кажа. Путе, молете, човек! Бе, сътен, де те зара, бе! Бе, чекай, ладеш, е тук покрой за снимка. Търте бе брутална снимка. Права е за такова човека, на филма ни. За вътре, за горе. Като снимаш по-бутана, да, човек, по-як са виждал, как ми виждал, сами не знам там всяко Слушай, там имаш още на стълбище, второ имаш. 4 страни имаш. Направя търти кръвите и ключ. Поддържаш ми. Пак поне има запазен малко. Ако запазвам, то гледай каква е кочна, човек. Ти ако се поддържаш така с стъкле, се оправи, какво ще стане? Някой да го поддържа обаче.